тази вечер темата ни се казва "Истината ще ви направи свободни". Това е една проповед, поучителна тема, поучителна проповед върху Евангелието според Йоан, 8 глава, 31 и 32 стих. Не знам колко от вас сте чели точно там и сте обърнали внимание за какво става точно въпрос. Всички сме чували този стих, нали? Тези стихове. Но колко от нас са обърнали внимание точно за какво става въпрос? Или винаги сме казвали: опознай истината, истината ще те направи свободен. Само толкова и без да размишляваме върху това. Божието Слово, както казахме, не е само за информация, но е за размишление и за прилагане на живота. И в Йоан 8 глава, 31 и 32 стих пише: Тогава Исус каза на повярвалите в Него юдеи: ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Амин. Какво казва Божието Слово? Тогава Исус Христос се обърна към повярвалите се в Него. Той не се обърна на хората, които не бяха повярвали в Него, но Той се обърна към хора, които вече бяха повярвали в Неговото славно име. Нали така? Продължаваме напред. Ако пребъдвате, казва, в моето учение, наистина сте моите ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Нали така? Йоан 8 глава 31 и 32 стих. Исус говори към онези, които вече бяха повярвали в Него. Тоест, продължаваме напред. 4 стъпки в един стих. Текстът разкрива ясна последователност от условия към резултат. Първо, пребъдване. Какво е пребъдването в Неговото учение? Пребъдването в Неговото учение означава постоянство, а не еднократно. Тоест, ние постоянно трябва да пребъдваме в Него и в Неговото учение. Не само веднъж, не само един път, или не само от неделя на неделя, не само тогава, когато имаме най-много проблеми, не само тогава, когато сме вкъщи за 5 минути. Ние постоянно трябва да пребъдваме в Неговото учение, в Неговото Слово. И когато ние правим това, имаме, както казахме, 4 стъпки. Ние вече сме направили първата стъпка, която е пребъдване в Него или в Неговото Слово. Защо казвам в Него? Защото всеки един, мисля, че повечето от нас знаем какво казва в Йоан, 1 глава от 1 стих надолу. Какво казва там? Евангелието според Йоан, 1 глава, 1 стих. В началото бе Словото, Словото бе у Бога и Бог бе Словото. Амин. Това означава, че ние, когато пребъдваме в Неговото Слово, ние автоматически пребъдваме в самия Него. И какво казва Той? Пребъдвайте в мен и аз ще пребъдвам във вас. Амин. Втората стъпка. Ученичество. Какво е ученичеството за тебе? Какво мислиш ти върху ученичеството? Какво правиш, когато си на училище? Приемаш информация. И после, когато те изпитват, ти даваш тази информация на хартия. Но тук става за много по-друго, много по-висше ученичество, където ти трябва, когато вземеш това като информация и да излезеш и да прилагаш това в своят си живот. Не само да пишеш на теста, да отговаряш на въпросите, но да излизаш вън, т.е. да практикуваш и да живееш това, което си взел от Божието Слово. Тоест, ученичеството е идентичност, а не просто вярване. Какво е идентичност? Ти, когато ставаш ученик на Господа, ти, когато вземаш това учение, ти започваш да следваш Неговите стъпки, ти започваш лека по лека процес или при някой малко по-бързо, ти започваш да приличаш и да вземаш идентичността на Господа. Амин.
Ти започваш да приличаш на Исус Христос. Ти не ставаш Бог, но ти придобиваш Неговият характер. Ти придобиваш Неговото Слово. Ти придобиваш Неговата сила. Ти придобиваш това, което е като информация от Него в тебе и ти започваш и да приличаш на Него. И какво направи Исус, докато беше на земята? Какво правише Той? Сядаше и това е. Учеше, изцеляваше, прощаваше грехове, нали? Всичко. Той беше постоянно в движение. Какво направиха после след Него апостолите? Спаха вкъщи. Последваха Неговият пример, т.е. те станаха ученици и взеха идентичността на Исус Христос. Те започнаха да приличат на Исус Христос. Т.е. както Той вървеше и действаше, докато беше на земята, и те също направиха това, което правише Исус Христос. И сега е твой ред. Ако ти пребъдваш в Неговото Слово или в Него, ти ставаш Негов ученик и ти започваш да приличаш на Него. И третото е познание. Тоест ти започваш да опитваш опитно, процесно. Ти започваш да опитваш от Него и чрез процес ти да се усъвършенстваш или Той да те усъвършенства. Какво казва Божието Слово? Опитайте ме. Какво казва Бог? Опитайте ме. Защо? За да видите какво? За да видите колко съм благ. Опитайте ме, за да видите колко съм благ. Тоест, познайте ме колко съм съвършен, колко съм свят, колко съм милостив, колко съм любящ. Какво мога аз да направя за вас? Познайте ме и аз ще ви освободя. Познайте ме и аз ще ви изцеля. Познайте ме и аз ще простя вашите грехове. Познайте ме и аз ще ви обновя. Познайте ме и аз ще ви направя наистина мои ученици. А ние дали познаваме Господ? Наистина. Това е най-важният въпрос, защото когато ние не сме започнали от първата стъпка да пребъдваме в Неговото Слово, да пребъдваме в Него, да станем ученици, да вземем Неговата идентичност и да започнем да го познаем и да опитваме от Него, то просто реда и стъпките ще са преобъркани и ще дойде ден, където ще дойде една буря и така ще те хвърли, ще те намята насам, натам, че ти самия няма да разбереш за какво се е случило това. Но когато си стабилно в Бога, каквото и да идва, казва Божието Слово, просто къщата не се и поклати. И ти си тази къща. Ако построиш къщата си на здрава канара, то тогава ще имаш и обещанието, което е четвъртото, ще имаш свобода. И когато имаш свобода в Господа, това означава освобождение от робство. В какво робство сме ние? От какво ние трябва да се освободим? Да бъдем свободни. Робството на греха. Тоест, за да бъдем освободени от робството на греха, то ние първо трябва да сме освободени от самите себе си. Защото докато ние уповаваме на азът, на себе си, то тогава ние сме в робство. Ние сме под робство. И когато сме под робство, ние тогава сме уязвими и дявола идва и ти предлага нещо, което не е редно в Бога или за Бога и ти приемаш това. Защо? Защото ти си уязвим. Защото ти не си на 100% ученик на Бога. Защото ти не си опитал от Бога, за да те освободи Той и ти да бъдеш освободен от робство. Дали ти, това е въпрос към всички и всеки да отговаря за себе си, дали си още под робство? Ако си под робство, тази вечер ти даваме 4 стъпки в един стих, където ти можеш да бъдеш свободен. Стига ти да имаш желание да бъдеш свободен. Ако нямаш желание да бъдеш свободен, ако имаш само желание да идваш на църква, от неделя на неделя, примерно, или когато имаш време, то тогава ти няма да бъдеш свободен. Но ще бъдеш винаги под робство. Но когато си свободен, ти когато идваш на църква, ти ще идваш с любов, с желание, с искане
да правиш нещо за Бога. Нека всеки да отговаря за себе си. Ако пребъдвате в моето учение, казва Божието Слово, не просто слушане, т.е. гръцката дума за пребъдване означава живеене вътре в нещо. Като дом, в който живееш, а не като място, което посещаваш от време на време. Сега, има ли човек, който мисли за своят си дом, за своето си семейство, че от време на време може да отиде там и да посети своето си семейство? От време на време. На година 2 пъти, 3 пъти. Има ли такъв човек? Това е грешно. Защо? Защото когато един човек има дом, когато един човек има семейство, ти знаеш, че това е за постоянно, това не е за временно. Това не е само за един ден, това не е само за 5 дена. Ти знаеш, че ти имаш дом. И ти си постоянно в този дом. И точно същото е с Господа. Ти когато пребъдваш в Него, когато Бог става твоето семейство, то ти си постоянно семейство с Него. И когато си постоянно с Него, то тогава можеш да кажеш, че ти пребъдваш в Бога. Амин. Живот оформен от Словото. Ученикът не е този, който е чул само веднъж. Ученикът е този, който остава ден след ден, решение след решение. Има много хора, които идват примерно само веднъж, чуват Божието Слово и Божието Слово казва, че семето пада на канаристи места и идват птичките, идват гарваните и изяждат семето. И те са само веднъж и казват, аз вярвам в Господа. Но той в действителност не вярва в Господа. Защото истинският ученик не е този, който е чул само веднъж или е приел само веднъж, а е този, който остава ден след ден, решение след решение. Тоест, всеки момент, всеки час, всяка минута, всяка секунда, той е с Господа и пребъдва в Него. Амин. Всичко, което прави, той го прави в името на Господа. Всичко, което прави, той го прави с Господа. Всичко, което иска, той го иска първо от Господа. Всичко, което му казва Господ или е приел от Господ даром, той го предава и също така даром. Той прави и върши волята на Отца. Амин. Истината има източник, нали така? Кой е източника на истината? Исус Христос е източникът на истината. Тази истина не е абстрактна философия, тя е свързана с самият Исус Христос. Тоест, не можеш да я отделиш. Истината не съществува независимо от личността на Христос. А тоест, истината съществува чрез Исус Христос. Истината зависи от Исус Христос. Познанието е лично. Да познаваш истината означава да познаваш Него. Не може, примерно, аз да кажа, аз познавам истината и затова и моята съпруга познава също истината или моите приятели познават истината. Не е това. Да познаеш Него или да познаеш истината е лично общение, лично нещо. Когато ти влезеш в лично общение с Бога, ти познаваш, ти се запознаваш с истината, ти се запознаваш с Бога. След това ти можеш да станеш светлина или да покажеш истината на някой друг. Но ти не можеш да кажеш, че щом ти си познал истината, автоматически някой до тебе приема истината или приема Бога. Това е лично за тебе, лично нещо само за тебе. Освобождава, т.е. истината или Христос освобождава от власт. Истината не просто информира, а тя освобождава от духовно робство. Истината, ние в повечето случаи мислим, че истината ни информира за всичко. Да, истината ни дава информация, че това не е добре, че това е робство, че това не е добре, но не остава до там само да ти даде една информация. А истината те освобождава от духовното робство. И ако искаш да бъдеш свободен и да се освободиш от духовно робство, ти трябва да направиш само едно нещо.
да пребъдваш в Господа. И когато пребъдваш в Господа, всички други стъпки започват да идват от само себе си. Амин. Свободата е от робството на греха. Йоан 8 глава 34 стих казва: всеки, който върши грях, е роб на греха. Сега, ако ти задам въпроса, ти е роб на грехът ли си? Може някой да ми каже не, някой да ми каже да, но Божието Слово каза, че когато ти вършиш грях, ти си роб на греха. Когато ти вършиш нещо, което не е угодно на Бога, ти си роб на това нещо. Това означава, че ти не можеш да се отделиш, да се отказваш от това нещо. И какво казва? Проблемът не е просто невежество, проблемът е духовно робство. Човекът може да знае много и все пак да е в окови. Аз познавам много хора, които имат много знание, те знаят цялата информация, те са придобили цялата информация, те знаят кое е добре, кое не е добре, те даже и насърчават други хора, но те продължават да са в окови или да са в духовно робство. Те не могат самите себе си да бъдат освободени в името на Господа. И това не е, както казахме, поради невежество, това е поради духовното робство. Защото ние не искаме да познаем истината. Защото страх ни е, ако познаем истината, да не бъдат явни нашите дела. Не искаме да излизаме от тъмнината и да влезем в светлината, защото ако влезем в светлината, ще бъдат нашите дела явни, които бяха в тъмнината. И ние мислим, че това е лошо за нас, но това е добро за нас, ние да излизаме и нашите дела да бъдат явни, за да бъдем освободени от тях и ние да имаме нов живот в Господа. Амин. Тогава можем да имаме нов живот в Господа. Какво казват тези малки картинки? Преди истината, какви сме ние? Ние сме в духовно робство. Вързан от греха, неспособен да избере добро. Живееш под властта на греха. Този човек няма право на избор. Той трябва да е в окови, той трябва да продължава да прави това, което казва грехът. Но този, който е освободен, т.е. след като е познал истината, идва духовното освобождение в неговият живот. И това означава, че той е освободен от греха, способен да избере праведност, живеещ в Христос. Амин. Къде се виждаш ти в тези две картини? Кой си ти? Преди истината или след истината? Повечето биха казали, че са след истината. Но ако гледаш сам ти своят си живот, тогава ще дадеш истински отговор. Не на мен, не на някой друг, а сам на себе си. Защото най-голямата борба на човека не е с някой или с нещо, а е със самия себе си. Защото в повечето случаи ние лъжим сами себе си. Продължаваме напред. Свободата е плод на ученичество. Редът в текста не е случайен. Много хора искат свобода без ученичество, но текстът не позволява това. Много хора искат благословение без да познаят, искат изцеление без да познаят, искат освобождение без да познаят, но просто този текст, който четем ние, това не ни позволява това нещо. Божието Слово казва, че свободата е плод на ученичеството. И затова ние отново гледаме тези 4 стъпки, които казват пребъдване, постоянно живеене в Словото. Тоест, за да станеш ученик, истински ученик, ти трябва да постоянстваш в Словото, да живееш постоянно в Словото на Господа. След това идва вече ученичеството, както казахме, идентичност. Идентичност като последовател на Христос. Както казва Божието Слово, живеете живот, което е угодно на вашето или подобава на вашето покаяние. Амин. Вършим ли това? Под въпрос. Познание, опитност казахме. Опитно.
опитно лично познание на истината. Не дай да чакаш някой да ти яви истината и да ти покаже истината, но влез в дълбочините на Божието Слово, влез в лично общение с Господа, за да познаеш ти истината, за да се запознаеш ти с истината и тогава ще бъдеш истински свободен. Свобода! Казахме, че това е освобождението от властта на греха. Амин. Ние дадахме един хубав пример, където ако някой ви задава въпроса и пита, нали, така ли, че вярно ли е, че в Пафен-Офен има църква, където се събират вярващите и вие ще кажете да. Ако сте част от църквата и познавате моя живот и ме познавате малко или много, и когато кажат кой служи там, кой е пастора там, вие ще кажете да, брат Шарко е там пастора, проповядва, слава на Господа, добър човек, помага, така и така, чете словото, хвалението и ще кажете хубави неща. Но когато вие не ме познавате и един човек ви задава въпроса или не сте част от църквата и ви задава въпроса така ли е, че в Пафен-Офен има църква, където се събират вярващите и вие ще кажете, да, ние чухме, знаем къде се намира, но не знаем за какво става въпрос точно, но знаем, че вярващите се събират там. И те ще ви задават въпроса, един пастор, който се казва, нали, Шарко, той е бил там и той проповядва Божието Слово и вие ще кажете, да, ние чухме за него, но не го познаваме, не можем да кажем нищо за него. Същото е за самата истина или самият Исус Христос. Не можеш да кажеш, че ти познаваш Господа, докато ти не си влязал в лично общение с Него, докато ти не си го опознал истината, за да те направи свободни. Пребъдваш ли или само слушаш? Какво правиш ти? Докато си на богослужение, какво правиш ти? Пребъдваш или само слушаш? Слушаш и накрая, като излизаш вънка и някой ти задава въпроса, каква тема говори тази вечер пастора? Добре говори, ама какво говори точно не знам. И там е проблема, че ние в повечето случаи или в повечето богослужения само слушаме, но не пребъдваме в Словото, което е от Бога. Ако пребъдваме, то ние ще приемаме на 100% това Слово. Какво е слушането? Слушането е информация. Може да знаеш много, без да си променен. Информацията сама по себе си не освобождава. Аз познавам човек, който не е вярващ, изобщо няма нищо общо с християнството и с познаването на Христос, но той има толкова знание, че даже може да оборва много пастори, много апостоли, които се наричат такива, и човека е придобил много знание. Но той е освободен ли е от греха и познал ли е Господа според вас? Не е познал. Не е познал. Той има много знание, много информация, но той не е освободен от греха. А пребъдването е трансформация. Когато ти пребъдваш в Господа, ти се трансформираш и ставаш нов човек. Словото оформя решенията, нагласите и характера всеки ден. Защо? Защото това е процес в нашия живот. То не става наведнъж, но когато ти пребъдваш в Господа, то тогава има напредък и има и оформяне в името на Господа. Сега един практичен въпрос. Дали Божието Слово оформя решенията ми всеки ден или остава само на страниците? Аз познавам също така от нашите църкви хора, които четат Божието Слово. Четат Божието Слово и забравят да оставят Божието Слово или да прилагат Божието Слово в своят си живот, за да бъдат оформени решенията им всеки ден или животът им всеки ден. Те оставят само по страниците на Божието Слово. Те само четат като информация. И когато говорят с някой, когато сядат да говорят с някой или са на кафе с някой, те говорят много, но никога не са прилагали това слово в своят си живот. И това е един от най-големите
проблеми в живота на много вярващи, на много християни. А какво правиш ти? Дали прилагаш това в живота си или оставаш само в информацията? Каква истина ръководи живота ти? Следващия въпрос. Истини, които не освобождават. Личното мнение. Когато има лично мнение, това е голям проблем. Какво означава да имаш лично мнение? Естествено, че всеки един човек е свободен да казва мнението си. Но когато казваш, в Божието Слово пише съвсем различно нещо, примерно, да лъжеш. Божието Слово казва, не лъжи. И ти казваш, ама аз мисля, че когато ситуацията позволява, аз мога да излъжа. Нали, белите лъжи. Но това е да лъжиш сам себе си. Няма такива бели лъжи. Лъжата си е лъжа. Ама ако излъжеш, ще изгонят мой приятел или мой познат от работа. Няма да го изгонят. Ако се довериш на Бог, няма да се случи това нещо. Давам пример върху първото, което е личното мнение. Аз мисля, че аз останах по средата на такава ситуация, където един от познатите ми извърши нещо, което не е редно на работното място и аз вече бях като бригадир на работното място и аз съм по средата, шефа е тук и този познат е тук. И шефа ми казва, ние ще го изгоним от работа, ако е направил такова нещо. И той мълчи, той нито казва да, нито не. И шефа пита мен, той направи ли такова нещо? И аз видях, че той го направи. И аз оставам по средата. Едната ми страна казва, не дай да казваш, че направи, защото той те е познат, той те е близък, той те е приятел и ще го изгонят от работа. Какво ще направи неговото семейство? Той остава без работа и така нататък. А другата страна казва, довери ми се. Довери ми се. Остани в истината. И накрая, след дълго мислене, аз реших да направя стъпката, която каза Бог. Аз казах, Господи, аз ти се доверявам, че той няма да бъде изгонен, но той наистина ще съжалява за това, ще се покайва и повече няма да върши нещо подобно. И се обърнах към шефа и казах, да, той направи това, но той съжалява и се покайва и той повече няма да върши такива неща. Той обещава, че ще продължава да работи както беше преди. И шефа каза, благодаря ти, че каза истината, нека да отида да се продължава да работи, да продължава да върши своята си работа, ние ще му опростим. И нито аз паднах в грях, нито аз направих това, което не е редно пред Бога, нито той беше изгонен, нито шефовете останаха под въпрос дали аз съм верен на моята работа. И всичко беше по волята на Бога. И затова ние постоянно трябва да се доверим, че Бог е в контрол. Ако бях казал, аз мисля, че трябва да излъжа, за да не го изгонят, можеше да изгонят дори и двамата ни. Защото ако има там точно където той е направил това камера, те ще изгонят и двамата. Аз съм излъгал, той е направил това и аз ставам съучастник. И слава на Господа, че нямаше такова нещо. Бог беше под контрол. Културна норма. Всички го правят. Ние се лъжим някой път с такива неща, където ние сме в църква, аз проповядвам, че от това нещо не трябва да се прави и някой идва и каза, ама всички го правят. Всички го вършат. Точно аз ли трябва да не го правя? Точно ти можеш да промениш пръв живота си, за да бъдеш светлина на другите, за да покажеш истината на другите. Това, че някъде го практикуват, това, че в вече много чуждоезични църкви практикуват еднополовите бракове и ги благославят в църквите, това не означава, че и ние трябва да го направим. Всички го правят и ние да го правим. Или някой краде и го одобрява това. Не трябва. Това не означава, че и ние трябва да го одобряваме. Ние трябва да изкарваме тези неща, тези две неща от главите си. Аз мисля, че и да влезем в грях, всички го правят, или всички лъжат, всички крадат, аз ли съм най-святия. Третото е най-важното, чувства. Усещам, че.
Усещам, че, примерно, какво казваме? Усещам, че този човек е много добър човек, без да го познаеш. Да, Бог може да ти говори, че този човек е благословен от Бога, ти можеш да видиш, да имаш откровение за този човек и да го кажеш, но чувствата по принцип са в различни посоки с духа. Когато ти си докоснат от духа, не ти се активират тези чувства, които са плътските, а ти се активира всичко, което е първо духовно и след това ти започваш да се покланяш в дух, душа и тяло. Не можем да вървим с чувствата. Защо? Защото ако вървим с чувствата, ние трябва да направим и първото. Личното мнение. Където аз казах сега, нали, с моят случай, и аз ако бях ходил, нали, или говорил с чувствата си, аз трябваше да кажа, не, той не го направи това. Защото дявола знае къде да атакува. И той започна да ми говори, че неговото семейство остава, той остава без работа, какво ще направят неговите деца и така нататък. Което не е правилно. И затова да не вървим с чувства, а да вървим в името на Господа с духът на истината. Амин. Божията истина освобождава. Само Словото на Бога има силата да разкъса окови на греха и лъжата. Диагностиката. Къде вярвам на нещо, което противоречи на Божието Слово? Сега, този въпрос трябва да си зададеш ти сам в себе си. Къде вярваш, че нещо, което ти одобряваш, противоречи на Божието Слово? Истинската свобода изисква смирение, покаяние и покорство. Тези три неща, ако са в нашия живот, ако имаме смирение, ако имаме покаяние и покорство, то тогава ние ще сме истински последователи на Господа и ще сме познали истината и ще се движим свободни в името на Господа. Амин. Обещанието остава непроменено. Не всяко вярване е ученичество. Не всяко знание е истина и не всяка свобода е истинска. Какво казва Йоан 8 глава 32 стих? Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Тоест, тук има обещание, че когато познаете истината, истината ще ви направи свободни. Има частично освобождение, има частично знание или има частична вяра, които не са истински, а са само формални, за да те излъжи дявола. Продължаваме напред. Трябваше да има още едно по принцип. И това е по принцип. Ще опознаете истината, истина ще ви направи свободни. Това означава, че ако има обещание, ти трябва да направиш първо да опознаеш истината, т.е. тези 4 неща да са в твоят живот и след това да имаш смирение, покаяние. Имаме ли тези неща, между другото, в живота си? Какво е смирението за нас? Какво е смирението? И с това ще завършим. Какво е смирението? Тоест, не можах да чуя това, първото. Послушание. Смирението по принцип може да се сравни с послушанието и покорството. Но какво ние приемаме като смирение? Ние мислим, че когато ние сме много мълчаливи, или говорим по-тихо, или не говорим със всеки, и ние какво казваме помежду ни? Много смирен човек. Много добър човек. Направо нямам думи за него. Дали ми чокяваш Адам, Аллах Адам. Примерно. Но аз ви го казвам от практика, че аз винаги съм патил точно от такива хора, които отвънка са много смирени, но отвътре са вълци грабители, където имат толкова много гордост, че няма как да ви обясня това и винаги атакуват точно истината. И те никога не искат истината
да е най-отпреде. Винаги хората са си мислили, че ще дам със себе си пример. Когато влязах за пръв път тук или в някоя друга църква, която е немска църква, които са, влизам вътре, влиза един брадясъл човек с отдолу 0 номер, горе коса и хората, когато влизам вътре, те си мислят, че влиза някакъв терорист. И започват да се оглеждат и почват да си говорят кой е то, защото ме виждат за пръв път там, те не знаят, че аз съм служител, нали, само пастора знае. И когато пастора отпред ме кани, нали, да проповядвам Божието Слово и казва, тази вечер пастор Щелио е между нас и той ще ни проповядва Божието Слово, заповядай. Аз излизам отпреде и те всички, първата реакция е Цялата църква на един глас. Ние го мислихме за терорист, той излезе Божий служител. И когато проповядваме Божието Слово, нали, аз по принцип не мога много така смирено да говоря. Дори когато говорим, аз си говоря с ръцете, с краката, по-висок глас и по-висок тембър. И повечето хора мислят, че ако поискат нещо от мен като помощ, аз ще ги отблъскам. Примерно ще им кажа, какво ме занимаваш сега с глупости, аз имам толкова много работа. Но до сега, който е искал нещо от мен, винаги съм гледал по някакъв начин да бъда полезен на тях. И сега ако питаме тези хора, които, нали, ме познават, примерно Майнбург, Пафенофен, някой от вас, Мюнхен, църквите, които са в Мюнхен, някои църкви в Мюнхен, някои църкви по-надалеч, нали, българско говорящите църкви, те казват, този човек е наистина смирен човек. Те не го казват и аз не искам да го казват пред мен, но когато чувам, че говорят за мен, те казват, че аз съм смирен човек. Защо казват, че съм смирен човек? Защото те виждат едно. Те виждат послушанието и покорството към Бога. И когато виждат това, те приемат, че имаме смирение. Смирението, казвам ви, пак не е това да мъйкаме, а е това да изпълняваме Божието Слово. Благославям ви в името на Господа и нека да имаме тези неща в нашия живот, за да опознаем истината и истината да ни направи свободни. И тогава ще видим промяната в нашия живот. Амин. Небесен свят и Татко, благодарим Ти, Господи, за тази вечер, че отново имахме възможността и привилегията да разгърнем страниците на Твоето Слово, Господи Боже мой. Да пребъдваме в Твоето Слово, Небесни Татко, и да размишляваме върху Твоето Слово. Нека, святи Господи, тази вечер, това Слово, което говорихме, Господи Боже мой, да не е само информация, но да пребъдваме в това Слово и да прилагаме Словото Ти в нашия живот, Господи. Небесни Татко, ние се молим наистина тази вечер Твоето Слово да бъде жива манна за всеки един от нас, Господи. Небесни Татко, ние се оставаме в Твоите бащински ръце. Нека Ти да ни оформяш и да ни дадеш наистина, да ни покажеш пътят на истината, Господи Боже мой. Оставаме се в Твоите бащински ръце, в името на Исус Христос. Амин, Господи Боже мой. Амин, Небесен Татко.